Здравейте, здравейте, приятели! Знаете ли как да си направите дървен тир? Ако не, следвайте ме. Там отзад, в работилницата за детски играчки. Поздравявам ви за днешния избор и сега ще ви покажа най-новия модел играчка. Нали знаете, шкурка. Една картичка, която да ви подсказва, че вече сте дарили парички, като сте си закупили тази играчка. И една кутия с дървени детайли. Предварително подготвени, разпробити и готови за сглобяване. Първото, което правим, е да загладим ръбчетата на детайлите. Шкурката е най-важното допълнение от нашите играчки. Деца, вижте където трябва да бръкнете. Може да се свиете така шкурката. И съвсем внимателно в отвора. И готово. Това е вратата на камиона. Всъщност можеше да не издавам какво правим, но в крайна сметка го направих. Така. Това е тавана. Обърнете внимание, че има скосение от едната страна, което е отпред. Тук отдолу също има скосение. И започваме да сглобяваме. Ето, това е предното панелче, което има нужда от шкурене. Ето, да не го пренебрегваме така. Ето така. Така, готово. И започваме същинската част на сглобяването. Преди да започнем, сме си осигурили подходяща отверка. Вземаме си винчета от кутията. И ето така, с помощта на отвертката, започваме присъединяването на панелчетата. Всичко се прави внимателно, без да бързате. Обърнете внимание, че този панел с вратата, като го слагате, да не го обърнете наобратно. След като го монтирате, ще трябва да изглежда така, все едно е наполовина свален прозореца на тира. Нали сте виждали как тираджиите лятно време карат с едната ръка така навън? И затова нашия тир е с полуотворен прозорец, да могат спокойно лятото да карат тираджиите. Продължаваме с дясната врата. Така. След това слагаме задния панел. Слагаме си винче отдолу. В предварително разпробития отвор поставяме панела. И готово до тук. Сега слагаме покривчето. Нали помните, скосената част е напред.
изравняваме внимателно, ако е необходимо, за да се уверим, че всичко си е на място. Поглеждаме през отворите, за да видим отдолу дали всичко е наред, дали има отвори. Ето така. Следващото, което правим, е да сложим ето тези колони, които държат тира здраво. Ето така. Имаме и отзад. Така. Така. И кабината на нашия тир е сглобена. Сега остава да сложим колелета. Обърнете внимание, че имаме 6 еднакви детайла. Един по един започваме и поставяме винт. Виждаме къде е отвора. Завинтваме и връщаме леко назад. Завинтваме до края и връщаме леко назад, така че колелото да може да се върти. Това го повтаряме общо взето 6 пъти, защото колелетата са 6. Ето така. Възможно е да се изтърве и отверката, случва се. През цялото време гледаме колелетата да могат да се въртят. Във всички поставяме колелетата. Знаете ли защо нашия тир има две колелета задни, които две отпред и две двойки отзад? Това е защото може да носи много тежки товари. И е, може би, най-мощният в света на дървените тирове. Не знам дали все още съществува друг, но този е един от най-мощните. Хайде да не казваме, че е най-мощният, но е един от най-мощните. Така, вземаме си и последното винче, поставяме си и последното колело. Нали помните, затягаме, връщаме малко назад, за да може да си осигурим движение. Ето го, нашия тир е почти готов. Вземаме си, тук имаме една дибла, имаме и едно колело, което е за теглич. Така, сега вече нашия тир има и теглич. Предлагам на всички, които са изгледали видеото до край, да гласуват какви да са следващите ремаркета за тира. Защото аз смятам да направя една цистерна и следващото, което ще кажете вие. Надявам се да изгледате видеото до край и да споделите мнение за ремаркето, което искате да направим.